Здравейте хора, днес са към Origins от Call of Duty Black Ops 2. И така. Виждате ли това? Това е генератор от 115. 6 още, когато активирате и 6-те, отключвате мъжната за апгрейтване пака пънч, освен това идвате такива зомбита. Когато го правите за повече чалендж, тъй че според мен в картата има достатъчно чалендж. И да, говоря специално за боса. Добре. Това ще ми от полза за ранните рундове. Така, за да вземете диска от ледения жезъл може да е тук, където в момента. Тук, мистериозната кутия е или тук при генератор 2, или можете да видите тази дъга. Виждате ли? Да, точно тази. Я да видим какво ще ни даде. Нищо добро, моля. Добре. Скалич, майко, това оръжие е просто невероятно. Мога да... Да. Мога. За да вземете част от вятърния жезъл, трябва да влизате в главите на роботите. Трябва крака им да свети в жълто и после само го гръмвате. Вижте. Ето ви е частта. Толкова просто, но и доста троващо в някои случаи. Трябва ми резервно оръжие, защото скарейчът е просто твърде добър. Вали сняг. Когато вали сняг, трябва да копаете на определена зона, за да вземете частта от жезъла, де. Зомбита. Трудно. Добре. Спомняте ли си място, където бях там при дъгичката? Там също може да има част от щит. Тук също може да има част от щит. От част от жезъл. Ето генератор 3. Така... Сега нямаме части от щит. Ето тук може да има също. Ето тук също може да има част от, знаете, щит. Бърках се. Не. Така. Имаме една част от щит. Добре. Майко, това лъже е ужасно. Не стига, че е лошо, а и е тежко на всичкото отгоре. Така...
заличи. О, ето я. Може да има и най-долу в ето този тунел. Не, внимавай. Така, да знаете, че е напълно нормално да се изнервите, ако играете тази карта, защото това все още е една от най-сложните карти в Call of Duty. И постоянно има какво да правите, винаги има все нещо, да вземете жезъл, да го апгрейднете, ако искате. Апгрейдните са доста по-хубави, честно да ви кажа. Много плаща. Не, внимавай. Да си взема амунициите. What the fuck? Това е 1000 пъти по-добро от този балиста. Въпреки, че това оръжие балиста е хубаво, когато го апгрейднеш, бие наистина много динамично. Не знам защо ме да игра с балиста, като мога да игра с снайпер в DSR или нещо такова. Няма абсолютно никакъв смисъл. Ето тук може да има диск, не е диск от жезъл, а просто диск. Ако вземете диска и тук как се казва, че е мегафон, почти сигурен съм, че се казва така. Те ви трябват, за да активирате порталите, които ви водят до една от частите за всеки жезъл. Не. Да. Това е. Ето там може да има част от щит. Тук си има зомби, нищо ново. Още зомби. О, да, ето е билата за живот. Джагърнок. Дава ви 3 пъти повече живот. Мисля, да, точно. Ето го лудото зомби. Ето педал съм смажни. Добре, не се с това да опитвам. Айде вързай. Ей. Попичка. Всъщност трябва ми оръжие за точки. Скарей, че е добър, но твърде е мощен това е. Да направим щита. Можете да го направите ето тук, примерно. Това е най-доброто място. Той е много полезен, можете да биете зомбита с него и освен това той ви пази в гръб. Разбирате какво имам предвид, нали? Бум, бич. Ще увелича малко. Зомбите. Майко, тази помпа е... просто ужасно оръжие.
Някакво друго. Mi bomba. Yeah, there's a juke. Точно това ни трябваше. Така, как сме с жизните? Да знаете, че на 8 минути идва босът Панзер. Той е робозомби с огнехвъргачка. Наистина много готин бос. Много го обичам, но и мразя в същото време. Наистина трябва да сменя тази помпа. Уж, смижи. Скивайте, уж е помпа. 2 изстрела на 6. Майско, нямам ум. Щях да умре. Ще да бъде доста глупо. Амуниции. Мога да взема част с вятърен джизъл. Да, мога. Ей. Ето я чиста. Третата е при генератор 6. Вече имах 2 такива робота. Добре, сега. Ето това е Excavation Site. Това е мощната за апгрейдване. Още не е завършена. Трябва да активирате 6 генератора. И сега сетих къде е диска. Диска може да е тук също, където аз го намерих. Ето го мегафона. Сега трябва да го сложите ето тук, за да откучите подземието. О, част. От Макси дрончето. Това е доста готино. Ето тук можете да купите STG-44. Лъжието е много добро, но аз не го купувам. Не знам защо, но много избори на тази карта, просто това е. Ето тук се стоят джезите, жълтият е вятъря, синият е реден, електрическият е лав и червеният е огън. Аз бих казал, че огнения е най-добър, но и редения в същото време е страхотен. Имам предвид апгрейднат, защото нормалният жезъл е и лош. Това е просто лошо оръжие за мен. Да. Къде е последното зомби?
Вижте го това как се е наботал. На някой му се е скачало и ето какво се е случило после. Зомби. Искам просто да чакам това да дойде. Няма да дойде от тази саманда. Яй? О, да, това е танк. Можете да го включите за 500 точки и той ви трябва за всяка част от електрическия жетон.